имам честа да обявя и човека, който тази вечер ще получи престижния приз. И това е Ивайло Колев. Благодаря много. Дани много хубаво почна тая вечер, като каза, че миналата 2020 година беше годината на промените. И аз се замислих някак си, кое не се промени в моя живот. Едното е приятелите ми, които са с мен тази вечер. И другото е любовта към косата. Така че тази награда отива при приятелите ми и косата. Благодаря. Ивайло, с този аутфит, честно да ти кажа, на мен ми се приходи на море с теб, но преди да отидам на море, кажи ми, пак си тръгваш с награда. Аз си тръгвам тая вечер от Хаваите, тъй като те зрителите не знаят, но при нас е много, много топло тази вечер. И как си тръгвам? Тръгвам си щастлив, уверен и благодарен. Много ти благодаря и ти пожелавам една много хубава вечер и готино лято на истински плаж, където да се потима така. Благодаря ви много, много ми харесва така горещо. Мерси.